Да, защо да няма два мауса срещу нас, ми кажи? А ние да сме с кран Ваген и ВЗ китайското десетка. Да, че и двата са зелени. Нашите са жълтички. Даже почти оранжеви. Поредното загуба, добре. В този случай отивам да снайпи. И бокуци имаше едно време. Пълни ботове, бац. Как е? Фармите ли? Фармите ли? Това има яко експириенс. На Фието се нави да си го купува. Аз ще го взема, ама за 12 лева, не за 112. Ако в този живот не мога да си позволя 112 лева, не знам. Ба, чай да видим какъв танк е, бе. Кошница. Едно време проджетото какът беше, нали помниш, и по същия начин се вадеше. И после го пуснаха да се продава и аз си го купих на някаква ниска цена. И веднага първи баунс. Имат Conqueror зелен Gun Carrier. Бягайте, крачета. Удрай, бай Ставри. Ще моля да удара мистер Едуер. Не. Много не. За много не. Не ме набрал. Да. Да. Така ще стане. Там някой си изтегля. Бокуци. Няма човек, как да оцела този ебер, ми кажи? Няма оцелванката, бе. Значи водим с 1-0. Тук някакъв конкурент ми се видя, че го имам. Да, естествено. Защо трябва нещо да му направя, като ми е странично целият танк? Освен Critical Hit, какво друго да му направя? Анално заклиторява. Ще са един Леопард 1 да видим дали ще мога да му направя нещо. Какви аптали имаше едно време? Вероятно нищо. Да, знам, тази игра е... Спокнавай, бабко. Не спокнавай, маничка, това е.
додет, му направих критикал хит отстрани. Също. За гаража, добре. След 4. Няма го. Или то леопард да го убием. Се надявам, че 4 няма да ме аморакне. Изпълнихме мисията за ранване. Сега. Града ли да изчистим или тези два танка, където тук 30 човека не можаха да ги убият, че изчисти на града. Ще са по-малумни играчи. Ей, артата как ме удари. Майка ти деба артилерийска. Да го забравя от този паляк. Гледай ме, човек, бе! Тарта, няма ли кой да отиде там? Ще убием една много слаба игра, бац. Вие сте пак на двойката. Било майка. Правя сметката плющя, казал Гарва на Ваню на Страхилов Танила, паднал на маста и заспал. Какъв е извода? Като че правиш нещо, не потребяй толкова много алкохол. Гони арта за това педерас. Един педал остана. Аз с нем бием много малко демидж, малко бот. С цялата карта ли се гоним с това? 5 минути има. Тук 10 киловатт. Ама ФГ бе, батко, гледай го къде е в града в попалето. Добре, има за един изстрел да му стане. Има кръвчици. Това е кръвчици иначе. От движение
изстрел в земята, страхотно. Не оцелил. И нашето 268 го пратил гараж. 800 демидж, 1100 спот. Да много докопам. Важно е, че изпълних там някаква мисия 12 за Т-55 за медиумите стопичи. И гаражен слот ми даде, чак. И вярно. Да, и съм 5 с 808 experience, браво. Коречко. Experience. Трябва да гледаме от време на време колко. 30 690, добре. 1 час има до 9. Аз ще го избутам, ще избутам и тая. 4000, това са 4 хубави битки. Нека са 6. По-посредствени. Окапал се. Ето е първата хубава битка, виждам вече. Няма арта, топ тир съм на Харков с медиум. Какво да искаш? Топ тир съм плюс 2. Има разни супер хелкати. AMX 30-та. Има добро уни, което не знаеш колко баш ме брига. Важно е нашите маймуни да умрат за 2 минути всички. Тогава вече Куйки беби да съм, не мога да направя нищо. Мога да направя поверения експириенс на загуба.